Да, виждам ви. Здравейте, аз съм Дори и днес ще ви разкажа няколко смешни вица, които са 5. За гущера, мравката и такива. Не. Значи, първо в едно заведение се срещат 4 мутри. Или 3 бяха. 3 май. Да. И те си разказват вицове. Един е казал аз идвам, другият е извикал айде бе, тапанар. И четвърти е казал ама аз имам една родина, която е много добра. И така този виц е много як. Сланахте ли? Добре, сега! Съм ваш канал! Сега ще ви слагам отива на ФДП. Кой ще има? Аз съм агентива, бе. Знаеш ли, бе? Събиема ли? Ено ми. Имус! Не ми разваляй канала, разбрали бе? Аз съм по-силен от тебе. Много по-силен. Аз съм като... Пица рибка! Разбрали ли? Пичка рибка! Да. Риба! Рибос! Да. О! Кой ме атакна ти, бе? Здрасти! Здравей. Как си? Добре, а ти? Аз съм. Ево да чуеш един виц. Значи... Добре, ама аз ще ходя, че бързам. Добре, имало едно време. Един дядо, той е бил много добър. Чакай, бе, аз имам време. Имам време, да знаеш. Той е бил